На българския пазар в сектор небанково кредитиране, по официални данни от сайта на Българската народна банка, оперират 230 дружества, които са регистрирани по член 3А от Закона за кредитните институции. Режимът е единствено само регистрационен, за разлика от този за банките, и единствената институция, единствения орган, който има правомощия по осъществяване на контрол върху тяхната дейност, е Комисията за защита на потребителите. Тоест, дружествата за бързи кредити се проверяват, контролират, санкционират единствено и само от тримата души, които седят срещу вас. От КЗП. Има два вида нарушения. Едните и два вида проверки, които извършва Комисията за защита на потребителите. Единият вид са проверки за така наречените нелоялни търговски практики. Другият вид проверки са за нелоялни, неравноправни клаузи в договора. От отчета, който чухме от председателя, стана ясно, че нелоялните търговски практики са били обект на проверка и в резултат на установени нарушения са наложили 743 000 лева глоби върху конкретни нарушения, които представляват, както би сметнало преди малко, 0,015% от общия обем на кредитната дейност, на бързите кредити, която е в размер на 5 милиарда и половина, или сметнато на броя на проверките, средно по 10 000 лева глоба, санкция на проверяван субект. Притеснителното наистина в момента е, че втория тип проверки, а именно на неравноправни клаузи в конкретните договори с потребители на дружествата за бързи кредити и в общите им условия, на практика не са извършвани от КЗП. Проверени са, от доклада не стана ясно, 30 общи условия, което е сега дали е 30% или е 15% от общия брой на дружествата за бързи кредити. Това не е толкова съществено. По-съществено е, че и тези проверки очевидно са направени по начин, по който не водят до никакви последствия. Да обърна внимание, че КЗП има специални правомощия по отношение на нелоялните търговски практики. Те са в член 148 и когато се установи нелоялна търговска практика в общото условие, те имат право да изготвят предписание и да дадат 14-дневен срок на дружеството да ги отстрани. След 14 дни, това, което е длъжно да направи комисията, е да заведе колективен иск в съда. Както чухме, колективни искове не са завеждани, а доколкото разбрахме, са установили 30 нелоялни практики, поне така го записах, по отношение на които са написали предписания, поне предполагам, но от това нищо не е последвало. Сега, по принцип КЗП с различните търговци, доставчици на различни услуги, обикновено е много деликатна и защото завеждането на колективни искове е по-скоро изключение, макар че те са единствения орган, който може да го направи. Но все пак да напомня, че в минали години, например, имаше една година, в която КЗП беше завела цели 9 колективни иска, това е през 2018. Срещу дружества за бързи кредити, след това не ми е известно тази дейност да е продължила. Сега на въпроса, защо това е важно? На въпроса, който зададе професор Гечев, за това какви са европейските практики, какви са български уредби, има ли таван на лихвите, има ли таван на таксите, само припомням, че през 2014 така наречената поправка Кадиев сложи лимит на лихвите при бързите кредити. И този лимит в момента, аз го сметнах, е 69% от стойността на кредита, защото той е 5 пъти законовата лихва. 10% плюс 3,8% е в момента основен лихвен процент, 5 по 13,8% или 69%, което е един съвсем не лош процент, даже и предвид рисковата дейност, която извършват дружествата за бързи кредити.
Но както чухме и от обясненията на самата комисия, в случаите, в които те са направили проверка, реално този процент, който е така наречения ГПР, годишен процент на разходите, стига до 170-200%. Има и един друг много важен текст в закона, член 10а, алинея 2 от Закона за потребителския кредит, който казва, че има, че се забранява събирането на такси и комисионни за усвояване и управление на кредита. Тоест, в тези 69% трябва да са включени абсолютно всички разходи по един бърз кредит. Сега разбрах, че те са наели външно звено, което да им прави анализ на нелоялните търговски практики и на неравноправните клаузи. Ние си поигравме в нашия офис, да, не е малка работа, но не е и невъзможно. И установихме най-често срещаните такива в общите условия на тези над 200 дружества за бързи кредити. То всъщност ние проверихме около 20, те се поставят едни и същи злоупотреби. На първо място това са неустойките, разбира се. Тук искам да обърна внимание, че при най-често срещаните неустойки за неосигуряване на поръчители и за неосигуряване на изискуема банкова гаранция, за разлика от банковата дейност, професоре, изискването за осигуряване на поръчител и на банкова гаранция влиза в сила след като се отпусне кредит. Т.е. тук изобщо нямат намерение фирмите за бързи кредити да обезпечават връщането на кредита. Те просто имат за цел да надуят лихвите, годишния процент на разходите, който и стига до 150-200% отгоре. Защото, освен това, към изискванията за поръчителство се слагат най-невероятни поръчителите да са двама, да са на трудов договор, да получават, да гледат на там 7 минимални работни заплати. Изобщо едни изисквания, които на практика са невъзможни, това просто е едно заобикаляне на закона да се надскочат тези 69%. Освен това, по отношение на таксите, наистина въображението на фирмите за бързи кредити е безкрайно. Например, те имат така наречената такса гарант. Ако не си намериш поръчител, едно търговско дружество, свързано с дружеството за бързи кредити, да ти намери такъв гарант, на който ти да платиш сума, която е равна на размера на кредита. След това, разбира се, ако не си плащаш, те не си търсят парите от гаранта, а от теб. Такса за експресно разглеждане, такса за оценка на кредитния риск, такса ангажимент, т.е. дължен си да се застраховаш, такса за извънсъдебно събиране на просрочени кредити, ти си плащаш, например, за домашно посещение, да ти промозят вкъщи, на работа и всякакви най-невъзможни допълнителни такси. Особено тежки са последиците при обявяването на така наречената предсрочна изискуемост, която, забележете, при бързите кредити не е само в случай, че не си си платил една вноска, може не си си платил част от една вноска, но също така предсрочно изискуемо бързия кредит става, ако си загубил работата си, ако по отношение на тебе са завели някакви други изпълнителни или съдебни дела. И при такава предсрочна изискуемост ти дължиш абсолютно всички такси, включително и лихвите, законовите лихви до края на период, в случай, че би ползвал целият кредит, който е отпуснат за целият период от време. Сега, да, факт е, че отделни граждани завеждат искове срещу тези неравноправни условия и беше съвсем коректна практиката, която беше цитирана и от омбудсмана. В масовия случай стига до обявяване на нищожност заради противоречие с добрите нрави. Но аз искам само да обърна внимание, че Закон за защита на потребителите има перфектни текстове, които описват неравноправните клаузи и вместо да се върви през една сложна процедура, във всички случаи на две инстанции,
в някои случаи на трети инстанции, а краткия път това да се случи е по Закона за защита на потребителите, чрез иск от Комисията за защита на потребителите. Другите субекти, които могат да завеждат такива искове, са в момента в една заповед, която от 5 години 11 организации за защита на потребителите, които се определят с заповед на министъра на икономиката, последната такава заповед от преди 5 години. И аз се опитах да изследвам работят ли тези дружества, половината от тях, единия е починал, другия отдавна не се занимава с защита на потребителите, третия има отношения с част от монополистите. Изобщо, в крайна сметка, защитата на потребителите е оставена буквално в ръцете на КЗП, която разполага с тези трима души, които виждате отсреща, и с тези юристи, за които стана дума. Сега искам да кажа няколко думи какво трябва да се направи. Какви са нашите предложения на Изправи се на мен. На първо място е наложително да бъде коректно транспонирана директива от 2019 година за защита на потребителите, тъй като срокът за нейното транспониране е бил 28.11.2021 година и тогавашно Народно събрание буквално си оставило ръцете, транспонирайки уж тази директива, като основният текст, който е следвало да бъде променен в Закон за защита на потребителите, пише в член 8б от тази директива, е повишаване на санкциите в случаите, в които търговец, в случая дружество за бързи кредити, продължава да прилага неравноправна клауза, която е била обявена такава за такава от съд със съдебно решение. Цялото колегата от Възраждане, нали, прочете, но не знам кой е разбра, аз даже мисля, че и председателят не разбра какво му се чете. Реално текста на член 203, който беше прочетен, се отнася за нарушения на потребителското право с трансграничен елемент. Тоест тези 4% според българското законодателство или 2 милиона евро са приложима санкция, когато става дума за търговци, за субекти, които оперират в рамките на Европейския съюз, поне извън границата на България. Текстът, по който те могат в момента да прилагат санкция, член 226, и там максимум е от 50 хиляди. Но това, което трябва да направи Народното събрание, за което ние сме готови да внесем съответните текстове, е да бъдат първо завишени тези санкции, защото в директивата се казва да имат възпиращ ефект, а сега 50 хиляди за дружества, които имат оборот от 5 милиарда, е просто смешно. Първо да бъдат завишени тези санкции и второ да бъде въведено изискване за създаването на регистър на неравноправните клаузи за тези, които са обявени от съд за неравноправни, защото те сега спокойно могат да си измият ръцете, но ние не знаем за тия съдебни решения. Те се постановяват от всички съдилища в България. В други европейски държави, професори, такова задължение за такъв списък, черен списък на неравноправните клаузи съществува. И там органа, който защитава потребителите, но ми дава, ето тук, един съд е обявил тази клауза. Да, тази клауза за неравноправна, значи който е прилага, подлежи на достатъчно висока санкция, която може да стигне 4% от оборот, стига да се запише в закона. Второто, на което исках да ви обърна внимание, което е предстоящо. Да, факт е, че повечето от фирмите за бързи кредити си имат и колекторски фирми. Тоест, те са си събрали две в едно, това, което не може да се събере, се го събират да свързани с тях дружества. Закон за колекторските фирми, за съжаление, в този парламент не беше обект на обсъждане, в предишния парламент, даже в неговия усъкътен вид, все пак мина първо четене, стигна до комисия за второ четене. Сега изобщо не е внася, не е разглежда, ние сме готови да внесем нашия вариант, да го предоставим и ви да го разгледате, ако искате да го внесете. Но по-тревожно е, че в момента Министерство на финансите обсъжда закон за купувачите на дълго и за лицата, които купуват и обслужват несъбрани дългове. Основно притеснителен е този проект, защото той се отнася единствено и само до банките.
Там бързите кредити не фигурират. И реално ще се приеме един закон за колекторските фирми, които купуват банкови кредити, за да се оправят експозициите на банките, но реално колекторските фирми, които събират несъбрани дългове на бързите кредити, ще останат извън контрола на този закон. Закона за частния фалит, който макар да фигурира като изискване в плана за възстановяване и устойчивост, така и не е влязъл в зала, може би това ще направи този парламент. И по отношение на капацитета на Комисията за защита на потребители. През 2020 година имаше проверка от Европейската комисия и от Европейския парламент. Комисията по петициите беше в България, провери всички институции, които имат отношение към защита на потребителите и по-специално по отношение на предоставянето на потребителски кредити. И тази комисия от името на Европейския парламент излезе с конкретни препоръки. Сред тях е и препоръката. Комисията за защита на потребителите да й бъде засилен капацитета, да й бъдат засилени правомощията и този орган да се избира от Народното събрание, а не да се назначава от Министерски съвет и да е под контрол на министър на икономиката, защото сега Министерски съвет констатира, че тази комисия не работи и никакви действия по отношение на нея не се предприема. Според мен трябваше отдавна да бъде освободен председател на тази комисия, предвид това, което установихме за мобилните оператори и това, което установяваме за бързите кредити, ако проверите и другите сектори, ще установите също. Но той не е единствения, който не е работил. Не е работил и предишния, и по-предишния, и още по-предишния. И очевидно това не може да продължава по този начин, защото потребителите няма пари да защитават. И само отварям това, приключвам една скоба. Напоследък се натъквам на брутални случаи на работа на така вече третия елемент от това фирма за бързи кредити, колекторска фирма и до 2017-та третия елемент от тези терористи по отношение на българските граждани бяха арбитражните съдилища. През 2017 година, тогава бях омбудсман, предложихме и беше забранено арбитражните съдилища да правораздават по отношение на потребители. Но сега, около 40 новосъздадени и функциониращи арбитражни съдилища са на лице и те правораздават, вярно не по потребителски спорове, но по спорове, в които страна са български граждани и физически лица. Така че и тук е законодателно решение за това. И там измамите са абсолютно невъобразими. Вчера бяха при мен хора, които са осъдени от два арбитража с фалшиви документи. В единия случай на 800 милиона лева, на 800 хиляди лева, в другия случай на 1 милиона и 800. Миналата седмица се занимавах с друг арбитражен съд. Една голяма фирма, която се рекламира по телевизията, си направила арбитраж. Председателя на арбитража се завежда иска от собствения име, жена му, която арбитър защитава, всъщност там се произнася и правилата за 600 хиляди физическо лице. Така че и тази тема с арбитражното съдилище ще отива и ще е важно вашата комисия да се заеме с това. Защото това е абсолютен геноцид по отношение на български граждани. Благодаря, госпожо председател. Само едно уточнение искам да направя към коментара на госпожа Манолова за информация на народните представители. Значи, глобата в размер на 50 000 лева се отнася само за нелоялните търговски практики. Тя не се отнася за неравноправни клаузи. При неравноправните клаузи всъщност санкция не може да бъде наложена, освен предписание. Така от комисията КЗП може да направи на тези дружества и ако те не изпълнят тези предписания, те не може да наложи глоба, а може само да сезира съда. Тоест, ако сме свидетели на една комисия, която е безпомощна да сезира съда, на практика всъщност тя нищо не прави в областта на неравноправните клаузи, защото там санкция няма предвидена. Е за случай, в които дружеството не е изпълнило и продължава да работи. Председателят дава думата.
Тоест и вие сте споделени, че има нужда от законодателни изменения. Тоест, молбата ни е, предполагам, колегите да ни изпратите анализите, които имате в момента и проблемите, които сте се натъкнали, ще разчитаме на господин Алипиев да ни изпрати и той анализ, който е направил. Много бързо да приключат проверките на общите клаузи, защото ние господин Алипиев пак ще питаме. И няма да спрем да питаме на тази комисия, докато не видим резултати. Аз имам един последен въпрос. Уведомил ли сте министъра на икономиката за тези проблеми? И за проблемите в законодателството? Знае ли министъра на икономиката и индустрията? Представени ли са пред него? Има ли проекти на текстове въобще и така нататък? Моля ви за отговор. Добре, колеги, някой от вас иска да направи коментар? Предполагам. Благодаря ви, извинявайте, че малко по-късно се включвам. Чудя се на вашето управление, не знам как ще продължи, по какъв начин ще продължи, но толкова време се занимаваме с елементарни казуси. Направихте конституция за един месец, събрахте мнозинство, а с нещо, което наистина ще засегне българските граждани, продължаваме да се занимаваме с тази комисия за защита на потребители. Колко време, къде е държавата? Хората се питат къде е държавата. Наистина трябва да се вземете в ръце това, което зависи от нас, което зависи, да речем, от нас от опозицията. Ние можем да вкараме някакви законодателни инициативи и ще го направим най-вероятно. Въпросът е, че наистина трябва да искате. Имате мнозинство, защо може да се занимаваме? Това не е само прехвърляне на топката. Колко време ще има тази комисия? Много е.